ربي لا تضني خيرا من سمائك ومن الأرض ربي هب. Искам само да задам един често задаван въпрос от мюсюлманите. Щом Исус е Бог, тогава той на кого се моли? Благодаря, Сабри, не искаш да започнеш? Това ли? Това ли е въпроса? Супер. Да, защото постоянно задава този въпрос. Ти християнка ли си? Да. Добре, слава на Бога. Окей. Същото, искам само нещо да кажа на християните. Не бързайте веднага да отговаряте на мюсюлманите, на техните аргументи. Не давайте веднага отговор, защото много християни са много чувствителни, много емоционални и веднага се палят. Не дейте да се палите. Хората имат въпроси. Това е смислен въпрос. Нали? Защото те не могат да разберат триединството. Сега, един съвет на християните. Когато чуете такъв аргумент от мюсюлманите, не бързайте веднага да дадете отговор. Или, ако давате отговор, не им давате само отговор. Обърнете това, което те казват и им задайте същия въпрос. Нали? Например, в Корана Аллах се моли на някой. Обаче, като отидем при нашите приятели мюсюлмани и кажем, чакай, Аллах на кого се моли? И те не знаят какво да отговорят. Исус Христос, виж, ако Аллах е един само в исляма, няма подобен на него, ще бъде много странно и безсмислено той да се моли на някой. В християнството това има смисъл, защото Исус Христос стана човек. Моля ви, не забравяйте този факт. Исус Христос имаше две натури. Човешка натура и Божия натура. Има неща в Библията, в Новия Завет, където Исус Христос прави като човек. Обаче има неща, които прави като Бог. Никой човек не може да възкреси някой с една дума. Това не може да бъде човешко, нали? Обаче, примерно, Исус плаче. Бог не плаче. Да, но можете да видите двете натури на Исус Христос в Новия Завет. Прави неща като човек и като Бог. Сега, Исус Христос като човек, Стария Завет казва така, че Бог е Бог на всяка плът. И Исус Христос като стана плът, много ясно, че Отец ще бъде неговият Бог, като човек. И единственият начин, пак го казвам, за да може Исус Христос да говори с Отца е чрез молитва. Има смисъл синът, когато става човек, да говори на своя Отец чрез молитва. Но няма смисъл Аллах, като е само един, да се моли на някой, когато се моли за Мухаммед. Кое има повече смисъл? Нали? Не забравяйте, Исус Христос стана син. Тоест, извинявам се, Исус Христос стана човек. И като човек, много ясно, че ще се моли на Отца. Това е. Просто ясно е. Ако искаш, Живко, добави нещо. Да, аз малко да добавя това, което тя спомена. Има пълна логика, ако синът и отец са заедно в вечността и са в една перфектна комуникация, в едно перфектно събрание, когато синът дойде на земята и стане човек, какво очаквате от него? Да оттежа всяка една връзка с баща си? Естествено, че когато Исус стане човек, той ще продължи неговата връзка с Отец, неговата комуникация с него. Обаче как става това нещо, когато ти си човек? Става чрез молитва. Много логично е това от християнска гледна точка. Какво няма логика е от исламска гледна точка. Ако отворим сура 33, стих 56, сура Ал-Ахзаб, там се казва много точно, много ясно. Аллах и неговите ангели изпращат своя намаз, сала. Изпращат го за Мухамед. Вие, които вярвате, правете го и вие. Какво виждаме тук? В много преводи се опитат да го замажат, нали, да го хвърлят под килима и да кажат Аллах изпраща неговите благослови. Проблема е там, че в този стих, сура 33, стих 56, Аллах и ангелите извършват едно действие. Сала. Изпращат молитви. И ние хората също да го правим същото действие. Така че, ако питаме мюсюлманите, когато мюсюлманите се молят, на кой се молят? На Аллах. Когато ангелите се молят, на кой се молят? На Аллах. А когато Аллах се моли, на кой се моли? Те казват как, сам на себе си ли ще се моли тогава? Точно. Това е проблем при тях, а не при нас. Защото... Точно да е.
когато Исус се моли при нас, Исус се моли на баща си, защото те не са една личност. Те са две отделни личности. Така че има логика Исус да се моли на Отец. Какво няма логика е Аллах да се моли. И това е потвърдено в хадисите, който се казва Аллах се моли 10 пъти за Мохамед. Има много спорватели. Сега разбрали го? Как се казваш? Радка. Радка. Сега разбрали, Радка. В исляма Аллах се моли, обаче на кого се моли? Нали? Няма по-завишен от него. В християнството има смисъл и има логика Исус Христос да се моли на Отца, защото стана човек. ربي لا تعدني خيرا من سمائك ومن الأرض ربي هب